Здравейте, последната неделя на май и в навечерието на лятото. Вие отново сте с неделното предаване на телевизия Шумен. Разбира се, че ще си говорим за идващото лято. При нас в студиото вече е доктор Галя Маринова. С нея ще си говорим за много, много важни въпроси. Как да подготвим кожата си за лятото, защото знаете, че в последните години меланома, рака на кожата е един от най-бързо разпространяващите се, за съжаление. И медици и учени все по-често предупреждават за опасността от лятното слънце, така че доктор Маринова е един безспорен специалист. Надявам се, ще ни помогне със своите съвети. След малко започваме разговора с нея. Сега първо моята колежка Сузи Георгиева да ви представи другите теми в предаването. Първо здравейте от мен. Ще видите специално за нашето предаване интервю с писател и следовател на паранормалното Христо Нанев. Христо Нанев е един много интересен писател. Знаете, че той е писал книги за едни от най-изявените български екстрасенси. В Шумен той представи последната си книга за дядо Влайчо. Дядо Влайчо е един много интересен човек, известен като пророка на народа. Той е бил преследван от предишните комунистически власти, дори е лежал в концлагер в Белене, но ще видите в интервюто с Христо Нанев повече за самия него като писател и следовател на паранормалното и за неговите герои. А разбира се, в предаването продължаваме с гостите в студиото. Следващия, с когото говорим за лятото и за летните преживявания, е Венета Бучкоджиева, нашия неделен психолог. С нея говорим за предстоящия семинар на необвързаните. Много интересна проява. Тя ще бъде през юни, така че ще имате възможност да се включите, ако искате. Разбира се, няма да пропускаме традиционната ни рубрика Вечен календар, в която с отец Николай ще говорим за днешния празник Петдесетница. Така, сега започваме с госта на живо в студиото, доктор Галя Маринова. Здравейте, добре дошла, познават ви нашите зрители, известна сте и на много шуменци. Кажете първо, преди да започнем, как да се подготвяме, как да си пазим и да си подготвим кожата за лятото, първо да ни кажете историята на това страшно заболяване, меланома, рака на кожата. Той е известен като най-опасният и най-агресивният рак, поне така казват вашите колеги, много бързо се разпространява. Обаче има една добра новина, както се казва, че може да бъде лекуван, ако се хване на време. Този рак някой от модерните болести ли е на човечеството? Защото знаете, че има заболявания, които под въздействие на начина на живот изплуваха през последните десетилетия. А този рак каква история има? Този рак е много древен. Доказано е, че още в мумиите на инките от Перу са установени клетки от меланома малигнум. Фактически черепите на тези мумии са разрушени от точно този тумор. И цялата история на наблюдението, на изследването на меланома малигнум е много мрачна, много тъжна и много, много дълга всъщност. Първите научни наблюдения са от Хипократ. Това е 5 век преди новата ера. Тогава са го наричали фатален черен тумор. Черен тумор. Той действително има черен цвят. По-нататък вече науката продължава да наблюдава този тумор, без да знае какво е всъщност. Първата операция за меланом е проведена през 1787 година от Хънтър. Доказването обаче на това, че този хирург е оперирал меланом, става 100 години по-късно. Той е запазил проба от тумора, който се пази в Хънтъровия музей. По-нататък 1820 година е открит ФАМ синдром. ФАМ, после ще ви го обясня какво означава, но така или иначе е установена фамилност в случаите на меланом в един и същ род, в близки роднини. Тоест, тогава е доказана фамилността, че има фамилна обремененост
и ние не случайно питаме пациентите, имате ли роднини, близки, боледували от меланом? Тоест е наследствено. Така ли? Не, не, не. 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 Просто е генетично предопределено, обременено. Има фамилна обремененост в определен брой случаи. И последно, 1840 година е доказано, че при ранно откриване и опериране този тумор, опериране в здраво, разбира се, този тумор е лечим. Това е първата надежда, която човечеството има за този тумор всъщност. Както виждам, както разбирам, значи това е от тези заболявания, които са съпътствали човечеството през цялата ни история, което не е много добре, защото точно така, ако имаше начин до сега да измислим лек за него, ще да сме го измислили, така. Обаче точно ние за цялата си история не сме го измислили. И за съжаление той зачастява. Той зачастява. Наскоро тази година излезе един труд на доцент Чернев за малигнен меланом, който представлява едно много дълбоко проучване за развитието на тази заболеваемост от този тумор в България и в света също. Такава книга до сега не е излизала. Статистиката показва наистина зачастяване. Фактически кожните тумори представляват около 14% от общата злокачествена патология в България. В България кожен рак, от кожен рак боледуват всяка година 4700 нови болни. Тоест, новозаболели от кожен рак са 4700 общо. А кожният рак има... Ма 4700 не, меланом, човека всяка... Не говоря за меланом. Да, всяка кожа, година. Всяка година се разболяват, се разболяват от кожен рак. Много са. Рак. Много ли са? Или така ми се струват? Ами, не са малко. Погледнати като човешки съдби, това са много хора. Да. Но важна е и другата част от статистиката, че от тези общ брой случаи 73% се пада на базално-клетъчния карцином, който не е пигментен. Той е така наречения доброкачествен кожен рак. То понятието е доста смешно, но е точно така, защото този тумор не метастазира и не рецидивира. Тоест не застрашава, не застрашава живота човешкия в началните стадии. Да. Но тук спада формата улкус роденс, така наречената гризяща язва. Много хора получават раничка на лицето си и не търсят помощ, защото тя ту зараствала, ту не зараствала. И така, това е именно улцирозната форма. Язвената форма на базално-клетъчния карцином. Дълго време може да се носи наистина, основно върху лицето, но в край на краищата тя разяжда тъкани. Това е деструктивната способност на базално-клетъчния карцином, който е доброкачествен, нали? Дълго време, оставайки върху кожата, той разяжда не само епидермис, дерма, но и мускули и кости също. Ако той имаме такава незарастваща раничка, да не я чакаме да се зарасне, а да търсим помощ. Ако тази раничка не зарасне от само себе си или с обичайни средства повече от 2 месеца, тя е много съмнителна за злокачествено израждане и за базално клетъчен карцином. А и все пак, да, той е лечим, дори без лъчна терапия, той е лечим с изрязване, хирургическа ексцизия. Той е лесно лечим. Стига пациента да потърси помощ. Доброто е, че казвате, че този рак, който е лесно лечим... Базално-клетъчен рак, след изрязване, той не метастазира, да, не рецидивира. И това, тоест, и това са 70% от случаи. Това са 73% от тези 4700 общо кожни карциноми. Другия вид кожен рак също не е пигментен. Това е спиноцелуларния карцином. Той вече е опасен. Той се локализира най-често на устни, на носа, на ушните раковини. Този рак наистина е опасен. Той, освен хирургическа ексцизия, трябва да бъде лекуван и последващо с лъчетерапия, химиотерапия и каквото е необходимо.
Да, това е другия вид кожен карцином, който е 20%. И стигаме до меланома, който е рядък тумор. Той е близо 10% от всичките кожни карциноми за една година новооткрити. Тоест, за една година в България имаме новооткрити, според това изследване на доцент Чернев, ново открити, ново заболели 479 случая с меланом в България за последните години. Нашите колеги показват да. Сега, вие не донесахте да, точно, това да. Проучване на доцент Чернев. Така ли изглежда този рак? Да, това е един от видовете меланом. Затова съм, това е един от видовете? Да. Меланома има няколко варианта и няколко редки варианта и така нататък. Mm-hmm. Медицината е доста сложна. Тоест не е само този черен тумор, както са го наричали древните, има и други проявления. Да, да, да. Добре, сега ще покажем. Има вид на нодуларен. Ето това е нодуларния вид. Той пак е черен, но той е под формата на възелче, тумърче, което се вижда. Да. Което дори вече кърви, това е в напреднала стадия. Да, това меланом. Вече си личи, че предишното, нали, нещо което разгледахме, да, е повърхностно разпространяващ се меланом, който се разпространява. Това е нодуларната форма все още. Да. Предишното беше друг вариант. Преди да стигне до тези форми, които ние показахме, да. Как в началото може да се хване този рак? Кои са първите му проявления? Този рак възниква или деново, това означава върху здрава кожа, или възниква на базата на пигментен невус. Сега ще ни кажете, нали? Да. Доколко това е свързано с всички бенки, такива петна от изгаряния слънчеви, които ни остават и доколко те могат да бъдат основа точно, за точно развитие така. На меланом? Ами, рисковата локализация за меланом е за мъжете гърба. Където изгаря най-много. А за жените краката. Да, долните краката? Защото това са участъци, които се показват на слънце интермитентно. Т.е. през лятото се показват, през зимата не се показват. Т.е. те не са адаптирани. Mm-hmm. И действително имах случай на възрастна жена, където изпратиха за карцином на кожата, излезе меланом на подбедрицата. Възрастна жена, 80 годишна, която е носила дълги поли цял живот. Те не са носили къси поли, нито да. Къси панталони, а са носили място от дълги поли. Да. Това е единственото място от крака, което фактически ту е открито слънце, през лятото. Да. През лятото. Така. Често меланома се съчетава и с висцерални тумори. Това са туморите на бял дроб, на панкреас, на простата. Тук е и гърдата у жените, тук е и пекочния мехур. Тоест, когато в едно родословие се срещат меланоми, могат да се срещат и тези тумори, било у един и същ човек, било у различни. Така ли? Да, това са асоциациите на меланома, тоест връзките на туморите. За съжаление, рисковите фактори са външни, но има и вътрешни. Това ме попитахте. Да, да. Рисковите фактори, външния фактор, си го знаем, че са ултравиолетовите лъчи, но има и вътрешни фактори, които са генетично, нашата генетична даденост. Да, казахте, че наследствена обремененост има. Тоест фамилна обремененост, да. Но все пак науката спори кои от рисковите фактори са по-важни. Дали екзогенните, т.е. външните, дали ендогенните, т.е. генома, който човек има. И спора надделява май в полза на екзогенните фактори, т.е. на начина на живот, на външните фактори. И то не е, да кажем, просто излагането на слънце, но и излагането на изкуствени източници.
В смисъл? На какви изкуствени? Солариуми. Точно това ще да ви попитам, защото сега сред младото поколение е модерно, да, е много модерно за шоколадов ден, да, както се нарича сега за лятото. Да. Това също ли наистина е риск за рак на кожата или не? Дерматолозите не подкрепяме излагането на изкуствени източници. Цялата наша школа не го подкрепяме това нещо. Да, може понякога. Може, когато фототипа на човека не е много светъл, нали? Да. Но когато са така нещата, не е желателно все пак. Или поне да не се прекалява. Не се прекалява. Та, като важен екзогенен фактор, това е кумулативната доза на ултравиолетовите лъчи. Кумулативна означава сбора от сумата от всички ултравиолетови лъчи, които нашата кожа е поела, да, в предишния ни живот, от раждането до тази възраст. И често идват пациенти, които казват, ама не, аз не се излагам на слънце и при събличане се вижда, че има пигментации, какви ли не соларни промени по кожата на човека. Той казва, аз не се излагам последните 3 години. Да, но преди това, другите 47 години, се е излагал пациента и кожата има памет. Фактически кожата помни изгаренията от детските години, които са много важни в генезата на малигнения меланом. Както помни и всичките излагания на слънце, а не само тези през последните години, когато пациентът е решил да се паси. Да. Аз си мислих точно обратно. Така е, да. Екстремни така излагания на слънце също са много важни. Да речем, излагане на слънце на планина през зимата, дори без слънцезащитен крем. Да речем, излагане на слънце при един светъл фототип, първия ден да се изложиш на слънце за 4 часа, вместо за 20 минутки. Нали? Това са екстремните неща. Да, ние си мислим, че нали, това са неща, които всеки знае, но все пак има хора, които трябва да им се напомня или не са ги чували. Кажете каква е наистина, какво е времетраенето, в което трябва човек да се излага на слънце? Важно е да се започне постепенно. Първото излагане да е минутки. Да е минутки. После в обичайните часове, да, от 12 до 15, да речем, не бива да се излага човек на слънце. Начин. Желателно е да не се излага. Друго, малките деца до година и половина е желателно да не ходят на плащ. Те могат да бъдат на пъстра сянка, под чадърчето на количката и така нататък. Внимателно. Следно време все повече, така все по-модерно става малките бебета да бъдат водени на море. Да, да. Да, но казахме, че важен години... фактор е детските изгаряния. Значи изгаренията на кожата в детска възраст. А те са много лесни, защото малкото бебенце, то има, няма защита на кожата. Кожата не е изградена с нейните защитни механизми. Тя няма добре изградена мастна екскреция, потна екскреция. Няма меланин, защото то не е излагано на слънце. Нали? Има меланин, но не е като защитен фактор. Сега като слушам, се сещам не напразно на времето в почивните станции, в хотелите не пускаха деца до 3 годишна възраст. Нали, обяснението беше, че шумят. Пречат на другите, да, да. Но ето то е имало вероятно и някаква друга цел. Имало е разумна, разумна цел. Да. Имало е разумна, знае, да, е да, така. Да, да. Да. И деца до 3 годишна възраст не можеха да бъдат водени на почивка на море, както ходихме, нали, организирано, така, защото не ги пускаха в почивните станции. Много важен екзогенен фактор, т.е. външен фактор на средата е и миграцията на хората. Всеки човек носи генома на своята родина. Тоест, хората, които живеят на екватора, местното население на екватора, знаем, че са чернокожи. Тропиците също имат, живеят местно население с по-тъмна кожа. Скандинавия, светли хора с сини очи, руси, бели. Вижте колко умно това е създадено. Това не е случайно. Този фототип може да живее при тези условия.
другия фототип не може. Тоест, един скандинавец, когато отиде в Австралия да живее, или един северноевропеец, или един европеец като нас, отиде да живее на екватора или в Австралия, той не е адаптиран към толкова силно излагане на слънчеви лъчи. Това провокира наистина увеличаване на броя на меланомите. И аз често казвам на пациенти, които са с множество атипични бенки, да речем, нали, склонни към канцерообразуване или фамилно обременени, аз ги съветвам да не ходят да живеят на друго място и в друга държава, да речем в Италия, в Испания, в Турция, в Гърция дори, а камо ли в Африка или в Австралия. Фактически населението. Тоест, ако ще емигрираме, трябва да си пазим географската ширина. Трябва да си пазим географската ширина. Точно така. Да. В Австралия има голям брой меланоми. Така ли? Да. Статистиката показва, че през 2012 година, тук съм ги записала, 12 000 ново заболели от малигнен меланом в Австралия. Тоест, три пъти повече, е отколкото са ново заболелите в България. На мен 4000 ми се виждат много в България. Не, не, 479 от меланом. От меланом са 10% от тях. Те са в България 479, които малко като цифра, но като човешки животи и съдби, това пак не е малко за нас. А в Австралия са 12 000 ново заболели от меланом. Направо от меланом. И това се обяснява с факта, че населението там е съставено от изселени от Европа хора. А не само, примерно, с голямото слънчево греене. Точно така. Те не са адаптирани към това голямо слънчево греене, макар че, да речем, са трето поколение австралийци, да, но те си носят генетичната даденост на своята страна, от която на северноевропейци, примерно, ако точно, са. Точно така. Дори и за нас казвате, че е прекалено рискова Австралия. Да. Уж се вожим и южноевропейци, да, обаче. Не, българската популация, населението е с светла кожа. Значи, тук има един много интересен фототип, който е с кафеви очи, бяла кожа и кафява коса, кафеникава коса. Това е типичният фототип на сърби, на българи. Той е много характерен точно за нашите географски ширини, но той е светъл фототип. А втория фототип по Фицпатрик, нали, това са много, много светли хора, нали, като нея, с сини очи, с бяло лице, млечно бяло и с руса коса. Те са още по... Застрашени. Още по-застрашени. Още да. По-застрашени. Средиземноморския тип хора също се срещат, но по-малко в България. Средиземноморския тип са хора, които никога не изгарят, винаги почерняват. Значи човек, който като отиде на плаж или се излага на слънце, той добива един тен хубав, шоколадов, бронзов. Шоколадов. Да, за тен, който се борят всички абитуриентки, момичета, нали така казва? Да, точно това. С солари момиче, да. Но не всички от тях ще го добият, защото другите фототипове, втори и трети, за който говорих, те винаги изгарят. Никога не почерняват. Ми, аз, например, като отида на море или на басейн, да, цялата ставам червена и вече после те изгарят, да, да, да. Но изгарянето е вредно за кожата. Как възниква този тумор? Задължително ли, примерно, трябва да има бенки, върху които той да се разпрострее и да се роди там, да се живее върху тях? Или, примерно, от съвсем чиста кожа, без нужда? И така може, и така, да. И деново може върху абсолютно здрава кожа и може и върху бенка. И все пак нашия ангажимент е да наблюдаваме бенките, нали? Но важни са точно в тази връзка генетичните фактори. Значи позитивната фамилна обремененост. Тоест фамилно обременен е рода с боледуващи от меланом. Доказано е, че ако един родител е боледувал, на човека е боледувал от меланом, риска за да боледува и той се увеличава 2,5 пъти. Ако брат или сестра на съответния човек е боледувал от меланом, риска се увеличава 3 пъти. А ако
и родител, и брат или сестра са боледували от меланом, риска се качва на 9 пъти. 9 пъти по-често при то тези хора гаранция, сигурно, че... се среща меланома. Вижте, тоест всеки... какво, как предразположението нараства. Всеки, който има, значи, фамилна обремененост, трябва да бъде изключително внимателен какво прави. Изключително внимателен. И как организма се бори срещу... Точно така. Този тумор. Да, да. Има гени в организма, които се борят срещу тумора. Те се наричат тумор-супресионни гени. Те така се и казват. Тумор-супресиращи. Има и други гени, които се казват протоонкогенни. Те са фактор за образуването на тумори при... хората и има фамилии, в които често се срещат от заболявания от рак. Нали? Така. Да, значи, така е. На генетична основа. Тумор супресиращия ген е много важен, защото той потиска тумора, фактически. Той е фактора генетичния, който потиска туморното развитие в човека. И когато има мутации в тези гени, тогава се появява тумор. Много са сложни, много са интересни тези взаимоотношения и фактически има индивидуална чувствителност, индивидуално предразположение, за да се появи малигнения меланом. Има и ФАМ синдром, който е доказан вече. ФАМ синдром означава, че човек, който страда от меланом, често има множество атипични бенки. Множество диспластични или атипични бенки и често има фамилност. Ама, добре. Да. Тогава така конкретно да си говорим за бенките. Кои са атипичните? Кои са атипичните бенки? Какво значи множество? Сега 3-4 бенки множество ли са? Не, какво не, са? Не. 3-4 бенки не са множество. Установено е, че при всички хора има поне 7 бенки по кожата. Някои от тях са вродени, с различни размери са. Други се появяват по-късно. До 25 годишна възраст се появяват бенките по кожата на хората. До 25 годишна възраст. До 25? Да. Защо? Оттам нататък, ако се появи пигментно петно, то вече не е бенка. Така ли? Да. Защо точно? С напредване на възрастта. Така е установено. Хората така се пигментират не, много, не, нали защо знаете? Точно. Това са факти, които аз ви ги изнасям. Е това, което става след 25 годишната ни възраст, като почнем с напредване на възрастта да се пигментираме все повече, това какво е? Това са обикновено възрастови промени на кожата, които айде не на 25, но на 30-35 години вече започват да тоест, се появяват. Те не трябва да ни притесняват, защото хората са, могат да се притесняват, че примерно това е началото на белег за някаква болест. Ами, или? Те обичайно са или напълно доброкачествени, да речем сиборейни веруки. Се появяват сиборейни кератози, се казват, по тялото на възрастните хора. Те са напълно доброкачествени. Хемангиоми, червени точици се появяват. Те са напълно доброкачествени. Има и други брадавицовидни такива образования, които са предракови, все пак. Предракови, възрастови образования. Тоест тия пигментни петна, червените точици са доброкачествени. Обикновено са доброкачествени. Кожни там проявления някакви на възрастта. А тези, които са като брадавица, те са по-притеснителни, така ли? Да, в медицината това е лошо, че по-често се случват редки варианти на заболяванията, отколкото типичните варианти. Например, базално-клетъчния карцином, за който казахме, че е доброкачествен, нали? Има такъв брадавицовиден вариант. Не е често, но го има. Той има и пигментен вариант също. И е много сложно там диагностиката си е наистина много сложна. А как изглеждат тези притеснителните бенки, които са атипичните и които трябва да наблюдаваме? Атипичните и как да ги наблюдаваме? Бенки, да, точно така. Има критерии,
по които ние, дерматолозите, ги наблюдаваме, но аз съветвам всеки пациент, който дойде при мене, и той да си ги наблюдава. На всеки връчвам по една такава брошура, за да ги гледа и да различава добрите бенки от лошите бенки. Критериите са няколко. ABCD се казва скалата за улеснение. И А означава асиметрия. Асиметрия. Нормалната бенка, пигментна, трябва да има кръгла или елипсовидна форма. Така. Това е. Тръгне ли да променя формата си към асиметрична, с някакви, ето такива... Добре, ние ще покажем момент. Доктор Маринова е донесла тук тези образователни брошури. Сега точно, да покажем така. Това са меланоми. Това са меланоми. Да става по-ясно. А тук са бенки. Вижте разликата. Ако можем да ги покажем на... Ето сега ще ги покажем. Разликата. Сузи ще държи срещу камерата. А вие ще обяснявате, за да стане по-ясно визуално. Да, първия критерий е асиметрия на бенката. Вижте, ето, първата... Първата. Коя първата? Първата. Първата от тази страна е нормална бенка. Виждат ли се хубаво? Да, хубаво. Да, бенка, зелената стрелкичка. Да. Това е бенка. Точно до нея е асиметрична лезия, която сега ще е меланом. Сега ще покажем и двете и да стане ясно. Това ли е меланом? Това е меланом. Значи тук бенката е излязла значително от своите нормални граници, виждате. Нито е елипсовидна, нито е кръгла. Тя е с неправилна форма. Uh-huh. Вижте, тази форма, като каква ще я определим? Не можем да я определим. А то расте ли или само... Растат, да. Следващите какви са? Другото е границите. Границите трябва да са резки на бенката. Ето, на второ место. Точно така. Това е какво? Рязко ограничена пигментна бенка. Точно срещу нея виждате, макар и в светло кафяво, ето, това е меланом. Въпреки тука че не нямаме, е черно, въпреки не е че черно, не е черно, но тук нямаме резки очертания. Цвят. Критерия С, цвят. Е третия критерий. Това бенката по принцип трябва да бъде едноцветна, най-много двуцветна. Mm-hmm. Тя не трябва да бъде пъстра. Това вече е меланом. Тук се срещат поне пет цвята. Той изглежда сякаш от черно, горено такова. От черно до светло бежово, до светло розово. Mm-hmm. Тук са поне пет цвята. Критерия диаметър, D като диаметър. Тоест това ли е то? Да. Критерия диаметър не повече от 5-6 мм е нормалната бенка. 5-6 мм. 5-6 мм. Тръгне ли нататък, вече насреща е меланома. Разбира се, има вродени гигантски невуси. Те са над 10 см в диаметър. Хората се раждат с такива невуси понякога. И те са рисков фактор, т.е. при тях по-често се случва развитие на меланоми, трябва да се наблюдават. При тях е трудно и премахването, разбира се, те трябва да бъдат изрязани в здраво по хирургически път. Не може с лазер, не може с електрокоагулация, те трябва да бъдат ексцизирани от хирург. Традиционно да бъдат премахнати. Лечение се препоръчва при голяма част от бенките. Нетрадиционното лечение с лазер или електрокоагулатор си позволяваме, ако бенката е напълно без никакви съмнения за злокачественост и ако е дермална. Тоест, определя се вида на бенката с дерматоскоп. Ако тя е този дермален вид, а не е гранична и не е смесена, тогава може да се примахне с коагулация. Добре, вие на вашите пациенти, които примерно са рискове, имат и наследствена обремененост, имат и такива бенки, които са общо взето за наблюдение, колко пъти им препоръчвате да ходят, да идват при вас на лекар на консултации? Защото предполагам, че не става човек само сам да се наблюдава, трябва да ходи и при лекар. Ако
ако имат множество невуси пигментни, но не са атипични, един път на година. Но ако има атипични невуси, ако човека е млад, ако е светъл фототип, това са рисковите да. Фототипове за меланом. Mm-hmm. Повечето хора са светли. Светли, рижави, руси, дори, синьорки. Дори казвате да сме с кестеняви коси, с кафеви очи. Това не значи, че сме средиземноморски не тип. Не, не. В никой случай. В никой случай. Да. Пак сме рискови, добре. Да, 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 най-рисковите са най-светлите хора. Най-светлите са най-рисковите хора, които трябва да се предпазват и с облекло, и с кремове, и изобщо по-малко да, да бъдат излагани на слънце. Стигнахме да. До това предпазване, как трябва да се предпазваме? Да, предпазването се извършва, като първо се прави разумно излагането. Постепенно, това го казахме, нали? С малко минути в началото, постепенно покачване на времетраянето, да не се излагат хората в рисковите часове, нали, от 12 до 3, защитени с дрехи и намазани с крем и под чадър, освен това, ако са 3 в 1, за съжаление, да, ако са светъл фототип, особено ако са фамилно обременени, препоръчваме изобщо да не се излагат на слънце. Изобщо да не... Да. Ако има фамилна обремененост. Да, да. Това значи да забравят за морето. Почивките на море. Морето не е само плаж, морето има и разходки, има и където се ходи облечен, разбира се. А лицето е открита зона, която може да се намажи със слънцещи крем. Какъв фактор трябва да е при такива рискови хора? Над 20, при, над 30? При рискови хора 50+. 50+? Максимален фактор. Като за бебета? Да. Да. Максимален фактор. Не, 50+ не е само фактора за бебета. Това е фактора за хора, които са склонни към пигментни нарушения, които остават, например, на петна. Лицата им има много такива хора. Това е фактора за фамилно обременените. Това е фактора за втори фототип. Светлите хора с сини очи и руса коса, той какъв фактор? 20 ли да сложи? Той слага 50+. Поне в началото на пролетта. Много е важно и това винаги го забравяме да го споменеме, че слънце защитната терапия с кремове трябва да се започне от февруари месец. Да. Аз имам чувството, че много малко хора го правят това. Ние започваме слънце защитната терапия, април. Като дойде. Април. Април ли? А, може би по-късно. Аз започвам като дойде ред да ходим на море. Точно и аз тогава започвам. А тогава е късно, защото кожата през зимата не е излагана на слънце. И февруари са първите слънчеви лъчи, края на февруари започват първите силни слънчеви лъчи и целия март. Така че светлите хора, особено светлите хора, февруари, март, хората склонни към образуване на лунички, те задължително в февруари трябва да започнат да слагат слънцезащита на лицето. Добре. Тогава кожата е неадаптирана. С течение на времето, вече към май месец, кожата има някакъв тренинг. Да. Да. Е, значи ние като почнем юни месец да ползваме слънцезащитни, всичко е свършено. Много е безполезно. Направо е безполезно. Само мен нарушаваме правилата. Ето сега разбрахме, че юни е безкрайно късно за слънцезащитни препарати. Ами фактически ултравиолетовите лъчи увреждат ДНК на кожните клетки. Увредили се ДНК на кожните клетки, те вече са склонни към мутации. И когато настъпи мутация в тези гени, казахме, защитните, нали, защитните ни гени, тогава сме склонни да боледуваме повече от кожен рак. Има си логика в увреждащото действие на ултравиолетовите лъчи. И не, че организма не се бори, фактически меланомът минава през няколко стадия и при най-страшния рак понякога организма го самоизликува. Има и такива случаи. Така че първият етап в развитието на меланома, началото на неговото развитие, това е фазата на елиминация. Тоест организма, ако е млад, здрав, силен, нали? Да.
може и да, сам да се с справи. С добър имунен статус, той или може сам да се справи, в по-редки случаи, или дълго време го потиска. Потиска го. И туморът не е агресивен. А сега вече индивидуално е въпрос на организъм, колко ще продължи този стадий. Втория стадий е стадий на еквилибриум, т.е. на равновесие между организма и тумора. Тогава тумора е принуден, пак потискан от организма, той е принуден да спи. Той пак не е агресивен. И понякога тези фази са много дълги. Вече третата фаза е escape, значи фазата на изплъзване, на бягство на тумора от имунната система на организма. Тоест тези тумор-супресиращи гени работят и се борят в защита на организма. Но в тази първа и втора фаза, да, той тумора пак е видим, нали? Може да се забележи визуално. Така е. Така е. Тоест, тогава в тези първите две фази ли е лечим? Да. По-добре лечим е тогава. Имах в практиката си младо момиче, значи, с меланом, което имаше една огромна бенка на корема от 12 години. И аз го попитах, какво ви накара сега да дойдете? Какво ви накара точно сега да дойдете? И действително излезе с меланом. Дълго, дълго очакан. И в тази битка обикновено, за съжаление, в тези три фази все пак побеждава меланомната клетка. Да. А то всъщност как се е решила да дойде след толкова години? Да, това е странно и това за мен беше неясно. Но тя в един момент решава. Просто решила в един момент. Решава да дойде, решила, защото вижда, че се разранява. Ага. Но този критерий улцерация, т.е. разраняване на местенца на тумора, е вече много лош. Лош за прогнозата. Тоест, ако имаме такава бенка, която доктор Маринова показахме достатъчно добре се видя, да, да, при лекар, възможно най-бързо. Трябва да се търси, да. Дълго време имаше едно такова лошо, бих казала, схващане, че бенка не трябва да се оперира. Не, така няма. Не... Спомням се, че имаше такива, да. Да. Дали бенките и по-добре да не се пипат? Слушат, нали? Точно, да, тези, да, така общо приети някакси схващания от човек на човек, че бенката не трябва да се пипа. Напротив, бенката, ако е във фаза на атипичност, т.е. тя се променя от това, което показахме, да, към да, това. Има някакви симптоми на промяна. Това е момента тя да се оперира. И колкото по-рано, се премахне по-добре. Здраво, толкова по-добре, защото тя се оперира, премахва се и няма никаква следа от нея. Когато добре, дълго време виждаме тези промени и стоим и ги гледаме и се чудим и се каним да отидем, но не отиваме, Губим ценното време на равновесие между организма и тумора. Добре. Понеже вече така напредваме с времето, накрая да кажем, по принцип меланома през последните години беше така съвсем основателно беше поставен на светло и бяха хвърлени доста усилия да се повиши културата на хората, знанията, които имат, нали, за този вид рак. Сега обаче в последно време не съм чувала. Предстоят ли някакви събития? Има ли нещо? Да. Обикновено сега в навечерието на лятото се правят такива неща. Ами, проведохме варненските дерматологични дни април месец, където представиха и тази книга на доцент Чернев, нали, много добра за меланом. Там действително беше наблегнато пак на ранното откриване на меланома. Това е много важно да се открие, ако изхожда от бенка, да се открие в стадии на атипична бенка, която да се премахне. Нали? Проведохме на 13 май кампанията Евромеланом. Тази година като че ли по-слабо беше популяризирана от медиите и имаше по-слаба посещаемост. Хората знаят, че могат да ни посетят за преглед на своите бенки в деня на Евромеланома. Това по интернет също беше обявено.
Но хората знаят, че могат и с направление да дойдат или на платен преглед и както и да е. Въпросът е тези бенки, все пак, ако ги тревожат, след като те си ги наблюдават, разбира се, и са образовани в това отношение, биха могли да дойдат и по други начини. Та кампанията Евромеланом я провеждаме всяка година през месец май. Нека и вашите зрители да следят кой ден от месец май е, защото всички дерматолози откликваме и всички провеждаме. Обявяваме часове, в които провеждаме прегледи безплатни, безвъзмездни, без направление, без нищо за за ранно откриване на меланом. Тоест, за следващата година вече, да, което искам още. Тоест, преглеждаме бенки, пигментни, да, образования на кожата. Но, както вие казахте, ако някой се притеснява от нещо, има и много други начини да дойде при вас и на платен прием, да, и с направление. Всякак. Всякак да се прегледа. Да. Добре. И пак, последно, да обобщим вашите съвети към хората в навечерието на лятото. Всеки път казват учените, че слънцето става все по-лошо, каквото и да значи това. Да, агресивно. И толкова по-агресивно е то за светлите хора. Пак подчертавам. Хора с сини очи, с бяла кожа, с лунички. Тези хора боледуват по-често от кожни тумори. Предпазването на пазара по аптеките вече има българска козметика, медицинска. На Талодерма, мога ли да кажа, варненската фирма, и на Биотрейд. Те са български фирми, които предлагат на по-достъпни цени слънцезащитни кремове от 50+, от максимален фактор и с по-нисък фактор. Пак да напомним. И за деца, и за възрастни, да. Така че има и по-достъпни, освен френските, освен немските козметики, които не винаги можем да си позволим. Но казвате, че българските са абсолютно качествени. Медицинска козметика, медицинска, да. Медицинска козметика, когато фактора е 50+, да, нищо не пречи човек да си избере или пък дерматолог да му назначи точно тези кремове. Те са всеки ден качествени. Всеки ден с тях, така ли? Защото цената трябва да е достъпна, защото казахме от февруари до октомври за светлите фототипове. Иначе няма смисъл да започнем от юни месец или от да, както си признахме с Сузи, както си признахме с Сузи, че правим и както предполагам, че правят много за хора, които имат пък заболявания, свързани с слънце, да речем лупус, да речем страдали са от кожен карцином, опериран, за тях препоръчваме и през зимата нанасени на по-нисък фактор, може би, но и през зимата нанасени на слънцезащитни кремове. Добре. Благодаря за това гостуване, доктор Галя Маринова. Предполагам, че ви беше изключително интересно. На мен също ми беше интересно да чуя. Ето, научихме няколко нови неща с Сузи. Да чуя какво трябва да правим в навечерието на лятото, как да се грижим за кожата си, как да се предпазим доколкото можем, ако можем, от такива опасни заболявания.